Давай. Я съм казал, че го направя. Вие шо стай нещо? Ево, Неговата дума значи наистина много. Замръзна на ръката си. Си Тих! Изруб! Дай! Давай. Але, Давай. това е брат. Валя, че казвам мръзна в ръката ми. Мръзна вече. Здравко, Давай. здравко. Утре ще се боря с наварям. Трябваше да загреш малко. Майко. Сега съм кутка, пусна. Знаеш какво поръчаха да бъдат ръкори? Айде, табанаря, но бро. Дърпай гялчика, момчета. Аз ти. Няма да правя много да Ево, Айде, едно. Дай десен. Цели, моите момче, цели. Се. Давай. Давай. Дай още. Давай. Десен. Кофички, давай кофички. Браво, бе. Оставим на чисто. Ще направим още някаква друга. Лица отбора. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Давай!